Санкциите на Съединените щати са диагноза за режима, който отгледа корупцията, заяви президентът Радев. Приветствам решимостта на правителството на САЩ да подкрепи българското общество в стремежа му и усилията му към повече прозрачност, към повече справедливост. Прокуратурата започва проверка на Делян Пеевски по данните от доклада по закона Магницки и ще ревизира всички преписки в годините срещу него. Нови обвинения може да има и за Васил Божков. Служебното правителство удължава мярката 60-40 с още 2 месеца. Гаранционна програма за 2,5 милиарда лева ще подпомага малкия и среден бизнес. Кредитите ще бъдат отпускани до 10 дни след кандидатстване и ще бъдат без обезпечение. Наживо столичната община обявява класирането за първи клас. Здравейте с новините в 18. Първи задълбочен коментар на президента Румен Радев по данните в закона Магницки. Държавният глава определи санкциите на български граждани и фирми като ясна диагноза за режима, който отгледа корупцията. Той приветства решимостта на Съединените щати да подкрепи българското общество в стремежа му към повече прозрачност. Но смята, че няма кой друг отвън да разплете тази схема до край. Санкциите по закона Магницки са знак за страната ни и за българското общество, заяви президентът Румен Радев на полигона в Корен, където наблюдава военно-международно учение. Там беше и американският посланник Херо Мустафа. Аз приветствам решимостта на правителството на САЩ да подкрепи българското общество в стремежа му и усилията му към повече прозрачност, към повече справедливост. Самият факт, че се налагат такива санкции на български граждани и фирми, е ясна диагноза за режима, който отгледа тази корупция. Според президента е отговорност изцяло на държавата да стигне до край и да каже кои са корумпираните. Ако институциите бяха по-независими и си бяха вършили работата както трябва, особено някои от институциите, ние нямаше да стигнем до тук. Ако бяха задавани от медиите важни въпроси, защо, например, предишният министър-председател пуши пури заедно с хазартни босове, на които се упрощават огромни дългове? Защо играе карти и ходи на лов с мастити олигарси, които печелят огромни обществени поръчки? Президентът коментира рокадите в МВР и службите, като подчерта, че Бойко Рашков изпълнява отговорно своята мисия. Това, че до момента не са изнесени доказателства за използването на СРС-та за опозиционни политици, според президента говори за огромен страх. Говори за зависимости, говори за превзети служби, превзето на Министерството на вътрешните работи. Говори, и вие знаете, многобройните сигнали, че още от протестите от миналото лято започна унищожаване на документи. И аз мисля, че този процес не е спрял дори до момента. Държавният глава заяви още, че прокуратурата удря само определени олигарси. Точно по какви критерии можем само да гадаем, но категорично брани други и бранеше категорично досегашните управляващи. Редно ли е от океана да ни кажат, че тук се вършат престъпления, крупни финансови престъпления, а нашата прокуратура да не ги вижда? Президентът е убеден, че трябва да се даде път на почтените и смели прокурори, които да поведат реална борба с корупцията, въпреки съпротивата на това ръководство на прокуратурата. А прокуратурата разпореди проверка по данните от доклада на Съединените щати, с който шестимата българи бяха санкционирани по закона Магницки. Говорителят на главния прокурор заяви, че започва анализ на проверките срещу Делян Пеевски, които са извършвани от държавното обвинение през годините назад. Нови обвинения може да има и за Васил Божков. Иво Никодимов сега е пред съдебната палата с повече подробности по тази тема. Иво, защо от прокуратурата реагират чак сега, след като в американския доклад бяха изнесени тези данни?
Добър вечер. От прокуратурата коментираха, че разследванията срещу Божков, както и внесените вече дела срещу Манолев, Харалампиев и Томов, може и да са част от аргументите на Вашингтон да наложи санкции на тези хора. Още повече, че тези разследвания и дела са за корупционни престъпления. От държавното обвинение подчертаха, че не политическите атаки към прокуратурата, а взаимодействието с МВР и ДАНС може да доведе до реални резултати в противодействието на престъпността и корупцията. Говорителят на главния прокурор каза още, че ако има доказателства, ще бъдат повдигнати обвинения на санкционираните. Върховната касационна прокуратура се е самосезирала по доклада на Финансовото министерство на Съединените щати и вече са образувани 6 преписки. Те са за всеки от шестимата санкционирани по закона Магницки. Проверяват се твърденията в доклада за обвързаности между излезлия в отпуск заместник-председател на Националното бюро за контрол на СРС-тата Илко Желязков и бившия депутат от ДПС Делян Пеевски. По отношение на лицето Пеевски, през годините от страна на прокуратурата са били извършвани редица проверки. Предстои същите да бъдат анализирани. В случай, че се констатират данни за извършени престъпления, ще бъдат предприети всички необходими действия, които са от компетентността на прокуратурата. По линия на международното правно сътрудничество прокуратурата ще поиска допълнителна информация от американските власти, както за Делян Пеевски и Кожелясков, така и за Васил Божков. По отношение на обвиняемия Божков, освен 18 обвинения за различни престъпления, са налице и няколко разследвания в специализирана прокуратура с различен предмет на дейност. Ще бъде преценено дали предмета на проверката съвпада с предмета на разследванията и ако това е така, същата ще бъде изпратена по компетентност на специализираната прокуратура. От прокуратурата допуснаха, че разследванията срещу Божков, както и тези срещу другите трима санкционирани – Александър Манолев, Петър Харалампиев и Красимир Томов, може също да са част от причините за наложените от Съединените щати санкции. Иво, разбираме какво се прави по отношение на лицата споменати в доклада, но по другата голяма тема – подслушване и злоупотреби или не с СРС-та. Какво прави прокуратурата? Сейка Милева каза, че до момента са разпитани 11 свидетели, а изискана и получена информация от ГДБОП, вътрешна сигурност в МВР и ДАНС. На този етап нямало открити нарушения. Възложена е проверка на Националното бюро за контрол на специалните разузнавателни средства, а резултатите от нея все още се очакват. От доклада на бюрото обаче за миналата година става ясно, че през 2020 са прилагани СРС-та по отношение на 3042 лица. Най-много СРС-та са заявени от Вътрешното министерство, повече от половината. Прокуратурата е на второ място с близо 37% от заявките, а на трето място е ДАНС с по-малко от 10% от всички искания за прилагане на този способ за събиране на доказателства. През 2020 година Бюрото за контрол на специалните разузнавателни средства е извършило 240 проверки по законност на прилагането им. В доклада е отбелязано, че няма установени нарушения. Констатирано е още, че е завишен съдебния контрол върху исканията за прилагане. Иво, благодаря ти за тази информация. Групата за наблюдение на демокрацията към Комисията по граждански свободи, правосъдие и вътрешни работи в Европейския парламент ще изпрати своя мисия в България. Това съобщи за БНТ председателят на групата, нидерландският евродепутат Софи Индвелт. Очаква се мисията да пристигне у нас есента. Евродепутати заплашват комисията със съд заради бездействието и по отношение на държави, които имат проблеми с върховенството на закона. Още от кореспондента ни в Брюксел. Десислава Апостолова. Решението за мисия в България е било единодушно взето на последното заседание на групата за мониторинг на демокрацията, на което са били обсъдени и наложените американски санкции по закона Магницки. В групата участват 14 евродепутати, по двама от всяка политическа сила в Европарламента. Единственият български представител в нея е Елена Йончева. Софи Индвелт припомни, че мониторинговата група следи ситуацията в България от миналата година
и на няколко пъти е изпращала въпроси към българските власти и прокуратурата и е организирала изслушвания. Според нея мисията в България е планирана отдавна, но се е отлагала заради пандемията от COVID-19. Тя каза още, че евродепутатите имат много допълнителни въпроси. По време на мисията си те имат намерение да организират срещи не само с властите, но и с неправителствени организации и медии. Софи Интфелд коментира още, че част от евродепутатите са разочаровани от бездействието на Европейската комисия по отношение на спазването на принципите на правовата държава в някои страни членки и са готови да заведат дело срещу комисията. Дебат за защита на европейския бюджет от корупция и на спазване на върховенството на закона ще има следващата седмица по време на пленарното заседание на парламента в Страсбург. Връщаме се у нас. Служебното правителство удължава мярката 60-40 с още 2 месеца в подкрепа на бизнеса. Гаранционна програма за 2,5 милиарда лева ще подпомага малкия и средния бизнес. Икономиката навлиза в период на възстановяване, а безработицата пада до предкризисните нива от 5,6%, обясни вицепремиера Гълъб Донев. На този фон мярката 60-40 ще бъде удължена. Ще се продължи за 2 месеца, юни и юли, със съответно кандидатстване, като редизайна на мярката предстои да бъде, той в момента се уточнява с Европейската комисия. Остатъчният ресурс е около 100 милиона лева, които са от държавния бюджет. В подкрепа на малки и среден бизнес стартира гаранционна програма за 2 милиарда и половина лева. Където българската държава застава като партньор и покрива над 50%, точният праг от 50% на риска на банките и до 80% на индивидуалните им позиции. По този начин ние развързваме ръцете на банките да дадат наистина всичките тези средства, които в момента имат, но не смеят да ги дадат, а в посоки, където би било най-полезно за българската икономика. По програмата ще може да се кандидатства за 7 годишни кредити. Кредитите ще бъдат отпускани до 10 дни след кандидатстване и ще бъдат без обезпечение. В рамките на програмата малките и средни предприятия ще могат да получат до 70% от приходите си за 2019 и 2020 година. Кабинета работи и по цялостна програма за подкрепа на бизнеса за посрещане на евентуална нова COVID вълна през есента и зимата. Подготвяме актуализация на бюджета, която да запази текущите параметри, т.е. да не се вдига дефицита, но да се преструктурят разходните пера, така че да се осигури финансиране за тези мерки до края на годината. Василев обяви още, че прокуратурата ще проверява фирмата с задължение, която е била собственост на новия директор на Националната агенция за приходите Румен Спецов. Минути след обявяването от служебния кабинет нови икономически мерки, от ГЕРБ попитаха защо се предлагат кредити, а не безвъзмездни средства, които бе препоръчал президента Радев. Поискаха и отговор от финансовия министър дали шефът на НАП Румен Спецов е специалист по източване на ДДС. От ГЕРБ твърдят, че има данни, според които бившата фирма на Спецов дължи над 1 000 000 лева на бюджета. Александър Иванов, Томислав Дончев и бившият финансов министър Кирил Ананиев изнесоха подробни данни за бившата фирма на Румен Спецов, Granex Trader, натрупала по думите им 1,1 милиона лева задължение към бюджета, малко след като той я продава на малоимотно лице с криминално досие през април 2016. За първи път започва да се организира проверка не срещу кой и да е, а срещу изпълнителния директор на Националната агенция за приходите. Това е прецедент и това може да влезе съвсем спокойно в учебниците. По думите на Ананиев, Спецов лично е получил ревизионния доклад от НАП, че Granex Trader дължи тези пари, върху който той е трябвало да направи своите възражения, но не го е сторил. Това си е жива форма на източване на ДДС, за което той трябва да даде публичен отговор. В началото на тази седмица служебният финансов министър Асен Василев заяви, че е готов да се раздели с новия изпълнителен директор на НАП, ако проверка на прокуратурата установи, че той е продал фирмата си през 2016, знаеки, че срещу нея тече данъчна ревизия. Кирил Ананиев обаче заяви, че проверката може да бъде направена само за 5 минути по разпореждане на финансовия министър в информационната система Контрол на НАП. Тази информационна система Контрол влизат всички хора, за които има подозрение, че източват
ДДС или други данъци. Затова и от ГЕРБ попитаха защо вече четвърти ден министър Василев не може да открие механизъм, по който да извърши тази проверка, и показаха номера на досието в НАП за фирмата на Спецов. Надявам се, че в Харвардския университет, който той е завършил, тази програма също е била засегната и той е длъжен да знае как да постъпи в този момент. Томислав Дончев коментира и скандала с подслушванията и изнесените вчера в още от деня документи от страна на адвокат Николай Хаджигенов, за които той твърди, че са доказателства за подслушване на близо 80 души, участвали в протестите. Показа едно CV, а таблици с телефонни номера могат да си направя аз, дали в Excel или в Word. Трета седмица. Чакаме доказателство за това кой как кого е подслушал. Тоест показания на свидетел, адекватни документи. Според Дончев, българското общество е чувствително на тема подслушване, затова от ГЕРБ няма да спрат да настояват за реални доказателства. Служебният министър на отбраната е бил заблуден за поръчките за модернизация на армията, твърди лидерът на ВМРО и бивш военен министър Красимир Каракачанов. Вчера неговият наследник обвини екипа му, че е поръчал бойни кораби без въоръжение, провалил е доставката на нови бойни машини за пехотата и е възложил без конкурс изграждането на новата писта на граф Игнатиев. Каракачанов обясни, че поръчката за бронирани машини е спряна заради завишени цени на участниците в конкурса. Решението от двата бойни кораба, които немската Люрсен строи в български корабостроителници, да бъдат без въоръжение, е взето от парламента. Изграждането на новата писта на граф Игнатиево е възложено чрез пряко договаряне, а не с конкурс, тъй като остава въпрос за инфраструктура, част от националната сигурност. И в трите проекта, и за самолети, и за кораби, и за бронирането. Военната експертиза е тази, която е изработвала тези стъпки в самия проект. Аз не бих поставил, никога не съм поставил под съмнение военната експертиза и мисля, че всеки един министър би следвало да се опира на нея. Болница Лозенец е с ново ръководство. В съвета на директорите влизат лекар, фармацевт и адвокат. За изпълнителен директор е определен Радосвет Горнев, който до момента е оглавявал хирургията в лечебното заведение. Председател на съвета на директорите е юристът Ивиан Симеонов. В сутрешния блок на БНТ служебният заместник министър на здравеопазването Димитър Петров каза, че очаква новото ръководство да направи пълна ревизия на предишното. То беше освободено заради съмнение за незаконни трансплантации на чужденци и на здравната каса. Ново ръководство и в Александровска болница. Министърът на здравеопазването освободи настоящия съвет на директорите и назначи нов състав до провеждане на конкурс. Новите членове на съвета са доктор Атанас Атанасов, професор Румен Стоилов и Гергана Андреева Сотирова. България вече издава европейски дигитален сертификат за имунизация срещу коронавирус. Новият образец получават всички имунизирани след 1 юни. Хората с издадени стари сертификати могат да получат нов, без да ходят до личния си лекар или вакцинационния пункт. Не е необходим и електронен подпис. Трябва да посетите сайта his.bg. Да изберете дигитален сертификат на Европейския съюз от секцията «Аз и моето семейство». След това да въведете ЕГН и референтния номер на втората ваксина, която ви е поставена. След това можете да изтеглите сертификата. Той ще бъде валиден от 1 юли, а старият ще важи до 12 август. Серия от експлозии разтърси през нощта завод за боеприпаси в сръбския град Чачак. Пострадали няма. По предварителни оценки материалните щети от експлозиите и последвалия пожар са на стойност между 1,5 милиона и 2 милиона евро. Това съобщи и президентът Вучич. Поразеният завод Слобода ще поднови работа в понеделник. Първите взривове се чути около 1:30 след полунощ в склад за боеприпаси, разположен на 800 метра от портала на завода. Там се произвежда битова техника, артилерийски снаряди и взривни вещества. Евакуирани са били всички 60 работници от нощната смяна, съобщи кметът на Чачак. По думите му, шанс е, че експлозиите и пожарите не са стигнали до производствените халета. Събудих се и помислих, че чувам фойерверки. Когато осъзнах, че е опасно, събудих мъжа си. Качихме се в колата и избягахме, за да спасим живота си. Колкото до къщата, каквото стане.
повредени са стъклата на някои къщи в непосредствена близост до завода. Обитателите им са евакуирани, но масова евакуация не се е наложила, отбеляза министърът на вътрешните работи Александър Вулин. Районът около фабриката е останал блокиран за 3 часа, но до сутринта движението е било възстановено по всички улици, с изключение на водещата към завода. Детонацията ни се буди около 1 през нощта. Събрахме някои неща и избягахме. Жена ми и аз сега се върнахме, за да вземем още нещо. Ще чакаме, докато целият този дим се разнесе. Огнеборците могат да влязат 24 часа след последния взрив. В готовност са 3 пожарни команди. Заводът Слобода беше тежко поразен по време на бомбардировките на НАТО през 1999. Впоследствие сръбската военна промишленост се възстанови и сега изнася снаряди в Африка и Азия, но и за някои членки на НАТО. При подобна експлозия в завода през 2003 загинаха 3 работници. Друг инцидент от 2010 се размина без жертви. Новина, която вълнува много родители. Готово е първото класиране на първокласниците в столицата. За първи път то се осъществява по електронен път в същата система, която класира децата за детските градини. До момента кандидатстването ставаше в училищата. 460 първокласници останаха обаче некласирани. За това какви са подробностите по тази новина, сега ще разберем от Илияна Димитрова. Здравейте, да, излезе първото класиране на първокласниците в София. Родителите обаче ще получат утре имейл с информация къде точно е класирано детето им и дали изобщо е класирано. Иначе преди малко в сградата на направление дигитализация на столичната община под граждански контрол на родители и с участието на заместник-кмета по дигитализацията Генчо Керезов беше осъществено първото електронно класиране на софийските първокласници. Класирани по първо желание са 8717 деца, по второ или следващо желание 1352 деца. 460 деца, както и ти каза, Наде, останаха некласирани, най-вероятно, тъй като родителите им са попълнили, например, само едно училище, а детето не е отговаряло на условията за него. Има обаче свободни 1704 места за такива деца. Класираните ще трябва да се запишат между 7 и 11 юни. Родителите на некласираните пък трябва да влязат отново в системата и да участват във второто класиране, като разбира се видят дали има свободни места за желаното от тях училище. Второто класиране ще излезе на 12 юни, третото ще е на 19 юни, след това ще има още 3 класирания. Това е от мен. Елиана, благодаря ти. Почти като спортно състезание това класиране и така преминаваме към спортните минути. Здравей, Нора, с футбол започваш. Добър вечер и от мен. Да, точно така. Българският национален отбор по футбол гостува на Русия за приятелски матч, който ще се играе утре от 18 часа. В момента тече официалната тренировка на селекцията на Ясен Петров. С подробностите от Москва слушаме Росен Станчев. Здравейте от стадион Динамо в Москва, където националният ни отбор провежда официалната си тренировка преди двубоя с Русия. Утре имаме новина. Кирил Дисподов за първи път ще изведе с капитанската лента националния отбор на България по футбол в утрешния матч. Иначе Ясен Петров и играчите отработват или ще отработват специфични неща, свързани с конкретния съперник Русия. Ден преди матча можем да заявим твърдо, че ще има страшно много промени в стартовите 11 в сравнение с тези от матча с Словакия. Как смята наставникът ни да подходи срещу Русия утре? И разбира се, какви са очакванията на неговият колега Станислав Черчесов? Предлагам да чуете. Срещаме един много сериозен противник. Подхождаме с уважение към противника. Мисля, че това е достатъчно. С един много сериозен тренер, естествено. Един отбор, който дълго време играе заедно. И това е поредното предизвикателство пред нашия отбор, така да видим как ще изглеждаме срещу такъв противник. Това е което мога да кажа за Русия. Само това е уважение и респект. Отработваме различни варианти на игра. Всеки конкретен тим е различен и ние се нагаждаме към съответния съперник. Основната ни цел е да подготвим отбора за европейското първенство по начин, по който да бъде конкурентно способен. Всеки играч трябва да бъде готов, наложи се, да заменим Шунин на вратата в матча с Полша. Но няма съмнение, че той е номер едно за европейското. Завършвам с новината, че президентът на Българския футболен съюз Борислав Михайлов се присъедини към отбора тук и по поканата на своя колега Александър Дюков. Утре ще наблюдава матча от трибуните. България записа трета загуба във волейболната лига на нациите. Късно снощи в Римини тимът ни отстъпи на Италия с 2-3 гейма.
Треньорът на националите Силвано Пранди даде почивка на някои от по-опитните играчи, като Цветан Соколов, Георги Сеганов и Мартин Атанасов, и заложи на млади волейболисти. Матчът не тръгна добре за нашите, които отстъпиха в първия гейм с 19 на 25. Във втория обаче добрият сервис помогна на българите да изравнят след 25 на 20. Третата част беше изключително слаба за момчетата на Пранди, които успяха да запишат едва 13 точки срещу италианците. Лъвовете все пак се пребориха за равенство 2 на 2 гейма и се стигна до тайбрек. Там обаче домакините бяха по-стабилни и спечелиха мача след 15 на 12. След три загуби и една победа, отборът ни е на 11-та позиция в класирането, а италианците с две места след нас. Тази вечер тимът ни излиза за мач номер 5 в лигата срещу Канада. Още спорт очаквайте в централната ни емисия малко преди 21 часа. Нора, благодаря ти, и така се разделяме. Следва още от деня с Поли Златарева. Довиждане.